Охо, мисля, че сме в ефир, Боби. Здравейте, уважаеми зрители! Здравейте, уважаеми зрители, здравейте, приятели на консервите. Ние сме вашият любим политически, а и не само политически, но само консервативен, смея да твърдя, подкаст, Бобка. Как си днес? Много добре. Наспал съм се, чувствам се супер. Това е хубаво да се наспи човек. Изключително радостен съм да го чуя, защото на мен не ми се е случвало, откакто станах баща, значи вече 8-9 години, може би. Днес, уважаеми зрители, както знаете, ние сме така кошмарът на неолибералната общност в България, затова сме поканили грубо копачът им и по-скоро по-известен като рицарят всъщност в българската политика, основателят и председател на партия Меч, Радостин Василев. Здравейте, господин Василев. Здравейте. Добре дошли за пореден път в нашия прекрасен подкаст. Как се чувствате? Щом съм грубо копача, значи се чувствам добре. Като на гробище се чувствам. Само оптимист. Страшно представяне, че такова не бях чувал да си. Винаги за тебе сме най-подготвени с представяне. Първия път станахме, нали, в чест на Искрен Митев, следващия път пак беше силно. Сега вече говорим за гробове и не почваме добре според мен. Днес ще си говорим за политическата скара. Значи добре почваме точно за гробове. Благодаря ти. Ти ли ще подпукаш? Че гледам, че нещо мълчиш, не ти се говори или просто много засенчих положението. Ще бъде ли Роксана депутат сега след изборите? Как да му се говори, като ме представи като Undertaker от кетча? Аз излизам като някакъв... Ти има ли си по-добро представяне от това? Извинявам. Не, наспал съм се, добре съм. Аз така започваме, кой е спал, кой е копал. Не се знае, но... Роксана в другата седмица, когато уточняваме листите на Меч, ще стане ясно дали ще попадне в листа и в каква функция ще има. Не разбра въпрос. Да. Ще ви очакваме ли в парламента? Ние, да, ще бъдем част от бъдещия парламент, ако всичко е наред. Вие заради това се държите добре с мен. Трябва да лъскаме. Интереса. Надявам се да бъдем, защото това ще е открехване на вратата. Открехване и всъщност чупване на системата, изпускане, нали, на нещо различно, истинско и по-нататък, предполагам, ще има още избори. Просто на нас излъза парламент ни трябва, за да покажем различно лице от всичко до сега, което е било там. Във всяко едно отношение може да се очакват големи изненади от Меч вътре в парламента. То разпукването вече започна, даже замири се и на скара и онзи ден видяхме как Николай Бареков, буден журналист, се реди за шишчета на скара. Кой извади шиши и мръвките се разпаднаха? Ми-6 ли бяха, ЦРУ ли беше, Мосад ли? ГРУ. Не знам, може би оставката на Христо Иванов предизвика тези неща. Нали, трябва да ги копая, аз не мога да се сдържа, но вижте, разпада в ДПС. Христо Иванов си хареса Доган, Асен Василев си харесва Пеевски. Той ПП ще се разпаднат. Ако не сега, то 25-та година, ако има избори, те се разпаднат. Може да станат ДП, Делян Пеевски. Който се е докосвал до скутовете на този човек, който е бил с него и е преговарял, разговарял, договарял конституции, има какво да се притеснява. А и тези явно, които не са били, просто ако са били в неговата аура, кебабчетата на журналиста, късно е за кебабчета. Мина времето на кебабчетата, само във величие продължават да разчитат на скари и на чевермета, но мисля, че това е отминало като маниер политически. БСП потъва, ти изброи другите, партия Волт напуска коалицията. Виж, за Волт ми е много мъчно, защото вчера бях в Сметната палата да си взема удостоверението на Меч и Нестимир Ананиев беше там, почти се беше разревал. Ама вие си се харесвате, поздравили го, как си? Не съм го поздравял, защото няма смисъл да го... Не му мисля доброто, за да го поздравявам. Нали, аз съм Искрен. Ма не Митев. Не Искрен Митев. Нестимир Ананиев беше там и не им е нужен. Виждате ли как се използват? Да, когато си нужен, си коалиционен партньор, мандатоносител, обучаваш им депутатите вътре, те не знаят кое е първа, втора гласуване, реплика, дуплика. Това 5 години не можаха да научат ПП кое. И когато вече нещата се отесняха, трябва Ленинка да е депутат, Миро отпадна и Нестимир не може да намери място. Той е Искрен Митев и той отпадна, защото има по-важни. Калинчето, там она е групичка около... Ленка. Да, която се снима с детския център. Помните ли ранното ПП в един детски център отзад с жирафчета? Тая групичка, за да оцелее Деничка от Враца, Нестимир отпада и почва да ги плюе. Ти до сега си бил, кажи истината за тях. Аз поне видимо съм им говорил истината, но това става Волт, Молт.
отива това на е кино. жалко, бе, човек. Те тук за 20 места ще се избият тия хора. Нека. 50 НПО-та. Те спъват мистерии. 10, това. Номинации! Сега последно, квалификации ли ще има, как ще се стане въобще пресявката, това за 20 места? Ще трябва канадска борба да играят. Те не играят всъщност такива неща. Не знам. Нали ПП не са искали такива квалификации, докато в ДБ те имат 150 хиляди гласа, 149 хиляди кандидати за народни представители. Това е демократична Ние България. за трупове заговорихме, ама българския политически живот, политическите участници не приличат ли на развалящ се труп вече? Ама то е ужас. Старите. Виж, аз няма да крия, че това разпадане и неприсъствието ни в парламента е добре за меч. За всяка една партия отстрани това е добре. Но аз пък си мисля, че на мен ми става все по-трудно да печеля разочарованата аудитория от тези хора, как да убеждавам вече хората, че има нещо различно, че е възможно, като те само едно и също гледат. Величие, някаква степен възражение. Много разочарование се натрупва. По-скоро те са загубени тези хора за избори, отколкото да са спечелени от някой. Така че чак в такива размери аз не съм очаквал разпад. БСП се разпада, ППДБ се разпада, ДПС се разпада, величие ги няма, останаха ГЕРБ стабилни. Те са следващите, защото този труп на Пеевски, който се разлага, той ще засегне и тях. Те имат депутати вътре, собственост на Пеевски. Негова собственост. Те не са найболи. Аз не знам как успява да запазят някаква стабилност ГЕРБ. И Възраждане са относително стабилни в тази цялата картина. Чакаше Бойко Борисов да отшуми бурята, но последно излезе с едно изказване пред журналисти, че местната власт ще влезе в парламент. Чул го вчера, го коментирах, бях на едно място. Много е странно, всъщност е очаквано, че Слави Трифонов и Борисов много мълчат, когато Пеевски и Доган се карат. Това все пак трябва нещо да ви говори. Имайте предвид, че е нещо интересно. Партиите, които мандатоносителя на новото начало, едната е Български глас. Този човек беше народен представител от Има такъв народ. Аз го познавам. Той беше от оня списък, който Орлина Левсиев даде на Слави Трифонов, че трябва да стават депутати. 5-6 човек. Това за председателя им ли говорим? Това е председателя. Преди няколко дена мисля, че се отрече от партията си. Каза, аз нямам нищо общо. Той няма нищо общо. И аз съм извънземен. Добре, няма значение. Другия един вечният депутат. Аз си мислех, че Костадинов е бил в най-много партии, но Румен Йончев е бил в повече. Той пък дал на ДПС мандат. Всяка едно изказване негово в миналото е ДПС е проказа, смърт за ДПС и сега дава на Доган мандата и казва, трябва да сме последователни. Ти в кое си последователен? Той беше в Български възход, последно беше в парламента. Преди това къде ли не е бил? Някакво БЗНС, той и още двама човека са в не. Грозна картинка. Професионална бих казал. Така че, това за кметовете. Това е методологията за купуването на гласове на ГЕРБ. Тя минава през кметовете, през общинските дружества и през натиска на зависимите. Най-много осигурени гласове за ГЕРБ идват от местното, лидерите на места, кметове, общински областни координатори. Това е една мрежа, която осигурява контролиран и купен вод на Борисов. Бургас, Стара Загора, Враца, къде ли не, Перник. В Перник има една депутат, където 3 гласа не може да изкара, но има 3000 преференции. Мелони, как беше? Пернишката Мелони, каза тя. 2 грама мозък няма, разбираш ли? Славена Точева, 7000 преференции имаше, 8000. Тя е май рекордьорката. Един съдия футболен дет не може да чете от трибуната 6-7 хиляди. Това са през кметовете. Това прави той. Те ще се откажат после от влизане в парламента, защото ще си останат кметове, нали, трябва да се краде там на местно ниво, но той ще направи силен резултат. Така че ако той вкара кметовете си отпред, ще има силен резултат. Ще им направи 600 000 гласа ГЕРБ. А той по места не се ли всъщност бият с ДПС? Не. Никога не е имало истинска битка. Едно време, помните, Соколия, Фазанлия, ето това отмина това време. Това беше началото на Борисов. То беше много кратко, но има нещо интересно. Борисов не събори сараите, стана част от сараите, пък Пеевски изгони баща си от всякъде. Унижи го. Унижи го, да. Какво го унищожил? Къщи винаги ще се намерят с много камини. Ние казваме, че Доган му е баща, ама Пеевски имал много бащи, не е един единствен. Много създатели. Да. Добре бе, как тия всичките създатели не видяха какъв ренегат ще се превърне в каква свръхнова, с която те не могат да се оправят? Сигурно са го видяли, май са го изпуснали преди да са могли да... Някои от тях не са между живите в интерес на истината. Да, така че това е изказване на Борисов. Ние ще играем с кметовете, т.е. здраво ще купуваме. Заплаха ли е борбата за власт и контрол на ДПС за България?
Заплаха за националната сигурност, да. Да. И ДАНС трябваше да се намеси още в ЦИК, когато сядат на местата и пречат на хората от ЦИК да си седнат, да си изпълняват, да регистрираш партия на избори. Изборният процес е част от националната сигурност. Къде е Тончев? Няма го. Това е заплаха, да. Тяхната борба е заплаха. Виж, за етническия мир заплаха няма никаква. И никога Доган не е бил някакъв гарант за етническия мир в България. Това е лъжа, но за националната сигурност има заплаха, защото тези в това, което се случва, според мен могат и да се избият. И тогава вече почват ли политици да се избиват? За сега е периферия, нали? Изчезват хора от периферията, но тези двамата вече с това, което виждам, опасна работа. Виж, не трябва да ги има и двете крила. Няма добро ДПС за меч, за мен. И за България не би трябвало да има. Не може Доган 30 години да го лансира тоя и после да казва, нали, всички очакваха най-накрая, не сме очаквали нищо от Доган. Това началото на краят на ДПС ли? В този вид, да, нито Доган може да бъде лидера от 90-те години, нито държавна сигурност е толкова силна вече. Внуците им се оказаха по-големи либерали от либералите. Нито Пеевски има вече някакво политическо бъдеще, защото за да изяде баща си, той стана още по-токсичен. Той се разрасна, както ти казваш, като червен гигант в момента и поглъща неща. Аз не виждам кой би с Пеевски правил политика от тук нататък. Ма на него нужно ли му е? Той не държи ли огромна власт? Каква власт държи? ВСС. Да, прокурори, ВСС. Виж, тези хора се преориентират много бързо. Изчезне ли политическия излъз, той ще е загубил 80% от властта си. Да, парите, за съжаление, в България са висша ценност за хората и продължават някои хора да се продават само за пари. И то е видно, но има момент, в който някак си е отвъд предела на търпимост. Нали видя? Вече тук това, което се случва с него, за мен не може да го върне на някаква маса за разговори политически. Поне в моите очи аз не бих седнал с такъв човек да разговаря. Както и с Борисов не бих седнал. Дори да ги уважа така за някакъв политик. Не може да седнеш. Ние сме диаметрално различни. Възприемаме нещата по различен начин. Мисля, че има хора, които биха седнали с тях. Много. Особено с последните. Да, тези, за които говорихме, Демократична България и ПП седнаха с него. Правиха конституция заедно. Сега Христо Иванов пък взе позицията на Доган. Казва, че, нали, поощри го преди седмица-две, помниш. Сигурно ще работи с него, да. Не знам. Аз не бих. Кой ще е политическия феникс, който ще излезе от пепелта? Няма да е Величие. Но тези митологеми, така създадени, кой ще е политическия феникс, не ги харесвам, не работят. По-скоро си мисля, че има критична маса от хора вече, които се осъзнаха. Сега другият проблем е да ги мотивираме да гласуват, защото много са осъзнатите. Как ще ги мотивираме? Много разбират истинската ситуация, но не искат да гласуват. Ако знаех, нали, така да ти отговоря лесно, как, сигурно ще да има 5 милиона избиратели, но никой не е разбрал. Дано не е с някакъв катаклизъм, дано не е с убийства, дано не е с война, дано не е с някаква смърт на някой, защото знаеш, че в България сме много чувствителни на несправедливости, ма сме много така дебелокожи. Търпим и изведнъж стане нещо, дано някой не се самозапали, дано нещо не стане. Не виждам в държава няма, нали? Това трябва да ви е ясно. Обаче има хора в тази държава, които имат надежда и са прогледнали да излизат да гласуват. Само ги моля да го направят. Ма не са ли прекалено малко тия хора, вероятно? Не са прекалено малко. Как да са прекалено много? Гледай, то става се по... Аз се поставям по ти, примерно, и той. Аз ако не бях в меч, не бях минал през тия 2 години през това, аз май нямаше да гласувам сега на изборите. Дори да гледам себе си отстрани, представяш ли се, аз знам истината, нали? И съм участник в процеса, дори да съм отстрани, кое ще да ме мотивира да гласувам? Човека, който си е подредил някакъв стандарт, нещо, което му е дори минимален. Как да приема полиция? Той ги приема за нещо чуждо. Аз не бих гласувал, щях да пропускам изборите. Най-вероятно. Как да ги убеждаваме? Сега им казвам, нали, аз знам, че моментът е преломен. Появата на меч, появата на мислещи много други хора, които не могат да постигнат тая подкрепа, която имаме ние на този етап, но ги има хората. Аз мисля, че след 5 години ще е различно. Няма да е скоро, защото тези трупове трябва да се разложат и да дадат основата на нещо друго. Дано не е но няма да е феникс от пепелта. Баба Ванга каза, че идва Спасителя, нали? Ще е много така
добре осъзната от обществото промяна, която трябва да дойде. А тя може ли да дойде в ситуация, в която ние сме напълно зависими от нашите господари, те дали са от изток, дали са от запад? Поетапно, бавно, по-мъчително, с много голяма съпротива. Една завладяна държава е завладяна, защото тя няма суверенитета, хранителния си, земеделие, отбранителния си, здравния си. 8 милиона за здравеопазване, не можем да отидем спокойно на лекар, се чудим, ще минем ли по каса, трябва ли да си плащаме. Образователния си, толкова реформи в това образование, на международните резултати накрая сме. Трудно, децата не искат, нали? То в световен мащаб това е проблемно. Трябва система, трябва 4-8 години, 12 години. Сега 30 години, но криво разбраната демокрация създаде нещо. Ние искаме за една година да го променим ли? Как ще стане? А като знаеш, че винаги унищожението е по-лесно от съграждането, нали? Помисли за някакъв средносрочен, дългосрочен период. 4, 8, 12 години. Да започне промяна. То, като цяло, аз рядко съм чувал политици, партия и така нататък, които да мислят за повече от няколко месеца напред. Това е огромен проблем, според мен. Огромен проблем и обещанията, които дават. Да, какво можеш да обещаеш ти в момента в тази политическа ситуация от името на партия с 30 депутати, примерно? Средно голяма. Нищо. Ти можеш да обещаеш последователно само в това, което си обеща. И за да направиш участието си във властта гарантирано, ти правиш компромис със своите обещания. И оттам идва разочарованието на избирателите. Да, ти покриваш своите желания да си някакъв, да определяш ти, обаче ти губиш доверието на хората. Заради това в управление не се влиза на всяка цена. Напротив. Заради това във Франция Лю Пен е 15 години опозиция. За да изгради, пак става опозиция, защото трудно. Там е такава избирателната система, тъпотиите на Слави Трифонов, нали? Мажоритарна в 2 тура. Мажоритарната в 2 тура не позволи на Лю Пен да спечели изборите във Франция. В нормални истински избори тя ще да спечели. Това е последователно. Заради това тя тръгна от 3% на 6, на 10, на 20, сега печели. Тия избухвания тук в България сме по избухванията. 6 милион, царя, спасители. Бързо идва и бързо си отива. Да. Ние смятаме, че трябва систематично, постоянно, целенасочено да се гради, да се търсят хората. За да управляваш ти трябва ресурс. Интелектуален. Бойко не правеше ли точно това? Той търсеше хората, да работи с тях. Бойко Борисов имаше огромната банка на кадри на НДСВ, която той изче и която взе директно, абсолютно я прибра. НДСВ умря в рамките на след тройната коалиция. Те на практика след това не влезнаха в парламента за 4 години. Той имаше и това да бъде в периферия, главен секретар и да наблюдава кадрите, как се така. И после голямата власт, хоризонта за управление, за политически много така действа на хората, да знаете. Като видяха, че сме на ръба на влизане, се появиха толкова много хора около нас, които винаги са били с нас, но просто трябва, а сега като влезем, пък така изведнъж фенове на меч ще дойдат, на нас това не е ясно. Ти трябва да използваш тази енергия, трябва да можеш да менажираш личното им желание, на тях им мирише на искат да стават всички депутати. Ще пипаме тук където но трябва да много добре да балансираш, когато някой прекали, защото трябва да се научат хората, че не всички могат да сме депутати, не всички могат да бъдат министри. Има за всичко хора и държавата има нужда от страшно много различни хора. Тия избори ще ги занулиме ли и тях? Особено с това роене, кой знае колко ДПС ще влезнат, БСП-та, 25 величия. Мисля, че дори изборите на 5 ноември при господаря няма да успеят да консолидират нещата. Аз не вярвам Пеевски да успее да влезе с коалицията си в парламент. Това е мое становище. Други хора при нас твърдят, че със сигурност ще успее да прескочи. Аз не виждам как ще се купат 100 000 гласа. Не ми се вярва, но сигурно е възможно. Ако има някой специалист по тая работа, ако има още по-ниска колкото и да е ниска избирателната активност, между 90 и 100 000 гласа ще трябват за влизане в парламента. Колкото и да е ниска. Това са много гласове за неистински подход. И ти си прав всъщност, да. Като имаш предвид, че те сигурно купуват 3 пъти, 4 пъти повече, за да им излезнат тия гласове, нали? Не съм най-големия специалист, но няма да има 2 ДПС-та трайно. БСП умира. Там
Дали ще са 20-те коалиционни партньора около Зафиров и Гоцанов, Мая Манолова да поведе Сливен, Румен Петков да поведе някъде, Дупница. Кирил Добрев да поведе някъде, Татяна Дончева се появи така тежко, Лупи да се появи грамовно да източи от нещо. Това ще има по-малко гласове, ако Нинова, Ченчев и Свиленски си подредат сега сами листите. Да. По-добре те да си подредат и после да сдаде тя на един конгрес властта, отколкото тия сега да направят. Нали? Освен това, купуването на гласове днес е по-скъпо, отколкото преди. Субектите, които най-често си продават гласа, вече не работят за под 100 лева. Виж, тук държавата не иска да се справи с този проблем. В един момент се справи. Да. Рашков се справи. Точно Рашков. Лятото на 21 година. Явно е възможно. В тази връзка, кой точно е Калин Стоянов? Никой. Човек ли е на ДПС и всъщност на Пеевски, както казва? И на Пеевски, и на Борисов. Калин Стоянов всъщност излъгал явно Рашков, че ще се бори с модела, защото аз като бях министър, той беше шеф на ГДБОП. Калин Стоянов. И Рашков всичките сигнали, които подавах, имам 8-9 сигнала за тежки корупционни схеми, подадени от министър. Всичките казваше, носи ги към ГДБОП. И аз всичките ги носих към Калин Стоянов. Нищо не стана по тях. Нищо. То тогава той му имал доверие, Рашков, на Калин Стоянов. Имало е някаква причина да е там. Той нещо с магистралите се беше хванал, ако си спомняте, и прокуратурата му повдигна обвинение за натиск срещу магистрати. Помните ли? Като шеф на ГДБОП. Когато всъщност се тръгна да се търси къде са милиардите от Бойко подарения на неговите картоиграчите от кръга му. Няма да се намери това. Да. Се намери. Въпросът е, че на кого е, никой не знае със сигурност. Сега той не разбра как го употребих. Този е същия. Само, че е по-глупав. Калин Стоянов малко по-умен. Сегашния ми. Няма да има никакво справяне с купения вод. Това е гербаджия, който сега е на власт и то доста добре нашите приятели от ППДБ бетонираха Бойко и Пеевски със служебните правителства. Това е невиждано. Това е невиждано. Много добре се справиха. Ти да направиш промяна, която единствено да направи ГЕРБ и ДПС по време на служебно правителство на власт. Христо Иванов, Лена Борислава, да им кажем имената. Да. Това са тези хора. И им казвам, колеги, вижте списъка си. В момента не сте запълнили тези органи, от които ще имате банката за... Вижте си списъка, там са наредени така, че нали, аз първо, преди да ги бия, и ги моля ви, излизам от трибуната и им казвам, вижте какво промяна правите в момента. Христо Иванов, човек, който от 10-15 години, може би вече, се бори с тази съдебна реформа, тя го пребори. Не станаха нещата. Лена Бориславова фалшифицира подписи. Много е ниско положение. Фалшифицира подписи на общо събрание на сдружение с неправителствена организация, за да напусне нейния Кирчо, да го извади да стане служебен министър на икономиката. При положение, че дори трябва само да си пуснеш, че напускаш, не се изисква да се е събрало общо събрание. Те са и неграмотни, разбираш. Твоето волеизявление за напускане е достатъчно. Органа общо събрание на това сдружение може да не се събере. Това не зависи от твоята воля. Тя го е събрала през нощта, пренасяла е подписите, сгубила е един документ и пуска сигнали до Пеевски, срещу Пеевски. Ти трябва да я приберат на втората минута. Тя ги намирала в Google, помниш ли? Там беше прочела за 4000. Да. Вижте, с шляпане на бебенцето да е живо и здраво във водичката, не се прави така политика. Говорихме за служебните правителства точно преди малко. Защо не се случи първия избор на премиер сега преди един месец? Даже няма и толкова с Радев, когато им размаха пак малко юмрук и не прие първото правителство на Горица. Не мога да се сетя каква беше. Няма и да ми трябва всъщност. Защо не мина? Да, защо не мина? Не знам. Реши ли Радев да им покаже така, че все още има влияние върху служебните правителства? И може малко така да ги подплъци. Това е дълга тема. Аз мисля, че това и с Калин Стоянов, което стана за мен координирано. То президентството и Министерски съвет игра на тронове ли е нещо? За мен това беше координирано. Ти да успориш Калин Стоянов по такъв начин и в същото време да приемеш Илков след една седмица, мисля, той е същия начин. Или при Калин си имал личен проблем и не можеш да участваш. За мен президентът е намесен. И въпреки това считам, че е правилно да се върне стария режим за назначаването на служебни правителства. Просто когато изчезне политическата несигурност, той няма да се прилага толкова често. Ще е много рядък инструмент, но пак беше доста по-добре от сега.
Намираш ли партия, с която ти би могъл да се коалираш, която да не казва да на всичко от Европейския съюз? Само виждал съм, като бях в Народното събрание последния път сам, по средата някъде, защото после много им се промени отношението към нас, незнайно защо. Единствената партия, която можеше, всъщност бяха две. Едната беше Възраждане, другата беше БСП, в които имаше някакъв гръбнак. В БСП явно гръбнака е бил само около Нинова, защото сегашното ръководство е абсолютно подчинено на Борисов и Пеевски. Ще правят точно каквото им кажат, за да получат някакво постче някъде. При Възраждане не знам, може би след Нова година се получи някакво пречупване на отношението. Никога не съм имал с тях търкания, но започнаха атака. Когато обявих меч, че октомври го правя, февруари го регистрирам, че участваме на избори. И явно виждайки, че доста техни симпатизанти симпатизират на мен, на хората около мен, така. И под команда ли, Костадинов ли ги накара, започна едно леко, поетапно, настъпателно поведение. Мечо, нали, обиди, така, закачки, предимно от Цончо Ганев, нали, той е като говорител на Костадинов. Започна липса на подкрепа вътре, защото все пак, когато съм казвал срещу Пеевски истината, срещу така Искрен Мит, те са били някаква подкрепа вътре, аудитория в залата, да не съм съвсем сам, защото иначе тишина, аз свършвам и нали, при тях им. Сега не виждам никаква подкрепа от никой. Той някак си ни е обявил за американски, нали, там при него американски проект, но вижте, аз не искам да затварям врати, за нас червени линии са ГЕРБ и ДПС в цялост, всичко и ИТН. Там е категорично ясно, че те ще изпълняват волята на техните господари и сега с Български глас е ясно, че всъщност Орлин Алексиев там е подавал листчетата на Виктория. Виктория Василева получи едно листче от Слави Трифонов с 6 имена, които трябва да станат депутати лято на 21 година и тя ми се оплака и каза, виж какво става, тук нещо започва да намирисва. И единия Георги Попов, той беше първия, който трябваше да стане, сега е мандатоносител на Пеевски. Другите са около ГЕРБ гравитират, разни строители измислени. Така че аз тези, понеже ги познавам детайлно, и Тошко, и Слави, и екипа им, и хората в момента, които са там, това е отвратителна измама, създадена за да крепи статуквото и поведението им би трябвало да ви го доказва. Не искам пак да повтарям. Втори, първи, правителство свалено. Какво ли не направиха, за да устойчив модела на Борисов? Сега, в този парламент, това тяхното поведение беше най-грозното, позволете ми само да ви го завърша. Няма да подкрепим ГЕРБ, ама с нашия мандат седнаха с ГЕРБ и им казаха, че са най-добрите експерти. И че червената линия изчегъртването е в миналото, ГЕРБ са изчегъртани. Не, пичове заради вас, както казваше Тошко, те имат и служебен кабинет на ГЕРБ в момента. Да знаете, кой е виновен? Най-много е виновен Слави Трифонов. От всички за липсващата промяна. И на второ място Кирил Петков, Асен Василев, Христо, защото показаха как не се прави. Със всеки. Се изшиха и родиха тая конституция. Добре, как става това цялото нещо, извинявай, или как се случва това нещо от 34 години? Ти преди малко спомена гръбнак. Кой е този гръбнак, който държи всички тези участници и този театър продължава 34 години? Кой е този крайъгълен камък? Много дълго крайъгълният камък е бил държавна сигурност, зависимостите, парите. Това не свършва ли вече? Васко Терезиев стана кмет на София. Цялото му семейство, целият му бизнес тръгва от държавни предприятия, момчета. Продали са държавно предприятие, за да изкара той милиони и да си прави софтуерна компания. Целият ноу-хау, целият пазар е свързан с държавата. Тия външно-търговски предприятия бяха обладани. Как станаха уражени търговци Петър Манджуков? Как ставаш? Взимаш тези Кинтекс, знаете как е работил. Това 20 години работеше много активно, 90-те години мутренските до така. Сега вече е създаден един друг модел на някакви хора около Пеевски, огромни кръгове около Борисов, около ГЕРБ, нахранени, нагрухани с пари. Ми купуват си ги, бе. Отиват и си и купуват. И поставят нещата. Къв Радостин Василев, бе? Бе, каква идеология, бе? Ети 2 милиона. Взима и той си вика, аз по-добре да ги взема. Ти разбираш колко е страшно да те пробият. Защото ако аз съм идеалист и го правя с някаква цел, ти може ли да съберем 100 човека такива? За мен е много трудно. За мен е много. И заради това се разби величие. Единия си мислил едно, другия друго, третия го купиха. Айде! И на морето с биричка и
Полковника обаче не го бърка. Виж, цяло лято аз му следя. Не го бърка, що? Що не го бърка? Ами, злите езици казват, че кешира малко. Защото е луд, не го бърка, ма и заради това. И яде и пие цяло лято и се снимам по водоемите. Това е практична работа, бе, човек. Да, и с рибките. Той до така степен се осра, че по-добре да си стои там на морето. Стои у полковника. Итана, защо бяха такова разочарование? Още от началото ли бяха пробити? Всъщност, за да уберат там негативите към Борисов и след това да го върнат на бял кон, те или някой друг? Аз си мисля, след всичко, което преживях там, че са създадени предварително с така цел. Ма това е грамадно, бе, човек. Това е чудовищно. Не е грамадно. Виж, не е грамадно, но много неща станаха после, за да разбера аз какво става. Аз съм бил вътре, тотално съм бил заблуден. 45-я парламент сменяме изборния кодекс, въвеждаме само машината, нямаше такива индикации. 45-я парламент. Освен, че се прокрадна, че не иска да закриват КПКОНПИ. Това беше наше решение тогава в правната мисъл на Има такъв народ, че това трябва да се закрие, трябва да се преустрои. В 46-я парламент поведението беше тотално различно. Никакви разговори, тогава можем да направим антигерб и ДПС спокойно правит, никаква Корнелия, никакъв Христо. Добре да, ама тогава можеше. После правиш правителство от петата политическа сила. Аз ставам министър и вече аз всъщност бях наясно, като станах министър, когато изпълнителната власт в малкото Министерство на спорта, че на Слави всъщност идеята му е била бизнес проект. Бизнес проект с влияние, без реално желание да промени и да чегърта България, с хора, които не иска да им се показва, не желая да комуникира с тях, крие се от важните си хора, само с сценаристите Виктория и много малко са извън тях, защото за него не е искал да има емоционален ангажимент към никого. И в момента това е бизнес проект, крепът с едни 100 000 гласа. Забележете, председател на всяка комисия срещу прокуратурата, срещу тези, които искат промяна е Тошко Йорданов. Председател на всяка комисия. Хващат Рашков, че има пудели, пачки там, кученца, председател на комисията Тошко. Където не искат ГЕРБ директно да участват, и Пеевски участва и Итана. Винаги. Навсякъде. При ГЕРБ, при Възраждане, про-ГЕРБ е линията, там ДПС можем да се четем, че няма зависимост. Но при Итана има и от Пеевски. Те започнаха с концертите. Първо един концерт, после концертите зачестиха и накрая предизборен концерт. Сега плана му няма какво да го провали с Слави Трифонов. Но как така все още имат 100 000, които ги поддържат? Те май ще паднат. Те ще паднат със сигурност. Те седнаха с ДПС и с ГЕРБ на масата в този парламент, мандата. Радев, защо им го даде на тях? Защо според вас? За да ги занули. Не, за мен за да ги съхрани. Защото виж, не може да подозираш Тошко като седне на една маса колко е постен. Разбираш ли? Експертите им, никакви експерти, аз ги познавам всичките. Това не са експерти, това са въздухари. Вие сте страхотни, 6 думи в речника, Тошко ги върти. Какво са страхотни гербе? Как ще ги поканеш на маса? И сядаш с Пеевски, никой друг не ги уважи. Айде Пеевски, той ги отсвири Пеевски. Но това са те. Според мен, началото на промяната ще стане и с изчезването на Има такъв народ. Това е необходимо, защото тези 100 000 българи ми обичат си Слави. Те си мислят, че Слави прави някаква промяна. Хора, не всички следят политиката отблизо. Не всички гледат влогове, блогове, телевизия. Хората са видяли, чули. Информационният поток им е отрязан. Той изглеждаше като патриот. Аз, също изглеждаше като човек, който не би се продал. Десетки години беше. Дайде, Чалгар Малгар обаче направи звездна кариера като музикант, като продуцент, като водещ. И викам, това според мен иска да се увековечи. Нарцици се, обича егоцентричен. Глупости, той го е правил всичко за пари. Всичко го правят за пари. За съжаление. Да не им отделяме време. Те няма да имат 100 000 гласа този път. Да, аз така мисля. Даже сме се фанали на бас тук с Не, този път колегата. няма да имат 100 000 гласа. Другия вариант е, че има вариант механично да им се наливат гласове. Ще дам за пример Варна, където Дънка, Мънка, ГЕРБ, Меръп имат 10 000 гласа във Варна и Итана. Нямат 10 000 избиратели Итана във Варна, бъди сигурен. Другото място, където имат много сериозен резултат е Плевен, където са купували гласове в Долна Митрополия, за да стане Христинчето от село депутат. Тя сега е депутат, тази, която заради нея съм подсъдим, без нищо да съм направил. Да знаете, но купения вод там, според мен, сега просъществува. Има го в Итана. Те в Итана всъщност зависимостите им не са ли към ДПС, а не към ГЕРБ. Аз казах, че за мен е и към двете, защото тези, които ги даде списъка тогава, бяха прогерберска така бизнес структура. Сега този е мандатоносител на Пеевски, същия.
другия на Румен Йончев от Изправи се мутри вън на Мая Манолова и на Татяна Дончева, пък и на Доган мандат, партньор коалиционен, да не казваме мандатоносител, защото там има ДПС участва. Изобщо пълна каша. Тук в последните 4-5 години... И ми казва, дай нещо положително. Няма, дайте ми един партньор. Исках да бъде партньор Възраждане, те не искат. Мълчал съм си, колеги, подписах вод на недоверие с тях. Те започнаха проамериканския проект. Цончо, където говори някакви неща. За мен няма проблем. Аз изпитвам страхотно удовлетворение, защото наливам с фунията от Възраждане, да знаят. Общини, области, всичко е в меч. Нищо лошо няма, ако решат да ги измуча изцяло, аз съм съгласен. По-добре да ги няма. Те и без това са Цончо, Петречо и той и она мекащата от Стара Загора. Това са. Имаш ли и от Благоевград адвокатката, айде 5 човека са. Имаш ли представа в тектоничния сблъсък между Пеевски и Доган, дали Соколът все още държи контрол върху службите, които трябва, или всъщност Пеевски ще успее да го дозанули? Аз мисля, че Сокола няма никакъв контрол над никакви служби и мисля, че единственото решаващо при него ще бъде, че има етнически вод, който не може да бъде пренебрегнат, той винаги ще бъде за Доган. И за България е добре в тази ситуация да има правителство без ДПС, което да ликвидира тази партия. Държавата трябва да си влезе в ролята и етническите турци добре дошли са в меч. Това ще я те питам. Ние нямаме нищо, напротив, супер са. Смятам, че меч би им обърнал много по-голямо внимание и други български партии, да кажем, отколкото ДПС. Нищо не направиха за тях. Държат ги в феодална зависимост, в страх, в списъци с подписи, кметове, общински, ходят, тероризират населението, но те гласуват най-вероятно по някакви други мотивации. Не знам дали забелязвате, но колкото повече ровим, толкова повече мирише. Няколко въпроса за външната политика на България и как, например, ще повлияе на българската политика промяната в военните конфликти Украйна, Русия, Израел, Палестина. Имаше един-двама анализатори, които казаха напоследък, няма да ги цитирам, че България на практика няма външна политика. Ние нямаме външна политика, защото тя е низ от неща. Тя дори отношението към твоите посланици, консули и дипломатически служби в чужбина. Ние сме загубили това отношение. В България това е награда, като си верен на Борисов или на президента или на някой, да те пратят. Това е обидно. Оттам да започнем. Поведението ни в правителството на Кирил Петков, всъщност на Денков, защото при Кирил Петков имаше един баланс заради БСП и ТН, който така беше наведено. Нашата политика беше каквото каже Америка и Европейския съюз, каквото кажат Франция, Германия частично и ние подкрепяме. И те обидиха собствения си народ. Защото аз от трибуната 100 пъти им казах, бе хора, вие подценявате пожари, наводнения, липса на болница детска. И постоянно говорите Зеленски, Украйна, помощ, украинския. Какво ме интересува украинския народ? Интересува българския народ. Те обидиха своя на 300 хиляди гласа, ги загубиха от сглобката с ГЕРБ и ДПС, от обидата на поведение и отношение. Не може да дадеш 50 милиона за българските пенсионери и 100 милиона помощ за Украйна в един ден, в едно решение. Разбираш ли, чисто стратегически, дори политически, раздели ги в два отделни дни, да не дразнеш. Сутринта приемат 50 милиона за пенсионерите с 3 часа дебати, с 5 часа дебати, Асен Василев, който уж много помагал на пенсионерите и Кирил Петков, та ние го приехме с другите гласове, без тях, и след това 100 милиона за Украйна за секунди се приема. Това объркаха много, че те подценяват, че тук стратегическата позиция на България, историческата съдба на България, кръстопътя на България. Те не познават история. Кирил Петков няма понятие за какво става просто. Той е с 6-ти клас. Така е. Как да му обясниш ти Плевен, град герой, панорамата, битка, Шипка, горе. Русия иска да обявява за руския народ. Край, всички руснаци преследваш. Ти нормален ли си, бе, човек? Чакай, бе. Франция, които и Англия са защитавали руската позиция и турската, англичаните не толкова руската, в този, когато сме се освобождавали, ти нещо, той няма идея за какво става. Това дразнещо много. Та България може да има изправена позиция. Вижте Орбан за 50 път ви казвам. Вижте го как работи той и в каква невъзможност Европейския съюз да му потърси дори сметка. Ма тук е свободна Европа, Дневник и Капитал, пишат, изолиран,
Наказание. Нищо! Глупости. Нито един наказателен механизъм срещу Унгария не може да направи, защото Орбан прави така штрак и има държава в центъра на Европа стабилна, която може да си позволи да напусне Европейския съюз. А България в момента не може да си позволи, защото всичко сме унищожили и защото ако искаме да имаме национален суверенитет, 5-6 сектора трябва за 4-8 години да ги стабилизираме, за да можем да издържим на напускането. И ако зависи от меч някога, ние не гърмиме, напускаме Европейския съюз, напускаме НАТО, като Костадинов. Той го гърми популистки. Българския лев, те не ги интересува, нито лева, нищо. Поставям на нашите партньори в Европа, че ако искат, въглишните централи остават. Прекратяваме Уестингхаус, правим истинска поръчка, кой да дойде, за каква цена, за какъв период, реакторите, ядрените, работят тецовете, справим мораториум върху фотоволтаиците, върху земеделска земя. 10 години назад, който е променял статут на земеделска земя, да си дигат всичките партакеши, фотоволтаици, мотоволтаици, изчезва, да си не отричаме зелената енергия, има си начини и места, където може. Най-плодородната земя. Оня ден влизам в Сливен, има обикалям България, между Сливен и Ямбол в дясно, добре дошли в Сливен, фотоволтаик. Огромен. Мазала. Гербаджийски. Да. На някаква фирма, проучил съм си ги, Хикс. Дигат и фотоволтаици, изчезват. То обработваема земя е била. Това са... Ходил ли си, видял ли? Пазарджик. Между Дупница и Самоков пък е най-голямото. Не знам дали сте ходили отвратително. Цялата планина е в такива простоти. Това се прави, когато си на власт. Когато властта е в теб закон, мораториум, земеделска земя. Така, те ми сменят земята. Изчакват да мине време. Аз съм адвокат, знам как се прави. Да. Кмета на Пазарджик бивши трябва да е арестуван, а той всъщност е партньор в историческия парк, жена му. Сега прокуратурата, що не се намесва? Тодор Попов. Това всичкото много хубаво. Инвестиция. Мани ги тия. С чуждите това пари. всичкото много хубаво, обаче в един миг ще дойде лошото ченге от Европейската комисия, с които се занимават с страшни глупости. Наскоро преди няколко дена прочетох, че тръгнала поредната наказателна акция срещу България от Европейската комисия или от Европейския съюз, защото България не спазвала малумния критерий за това минералната вода да пишело извора да е 1,5 пъти по-голямо. На малумния етикет, това са страшни глупости, бе, хора. Трябвало да бъде 1,5 пъти по-голям от надписа на водата. И ето така ще дойдат от Европейската комисия, нашите приятели, партньори и господари, ще ти кажат: извинявай, Радостине, тук си тръгнал срещу нашите приятели и няма как да стане това, защото ще ви спрем еди какво си. Да. Абе да ти кажа реално. Сега ти си адвокат, ти по-добре разбираш. Аз бях на съвет на министрите, като министър бях на няколко събирания. Това не е място, което България бленуваше да бъде част от него преди 2007 година. Това се е променило, това място. Това в момента е място на лаещи кучета, разни педерунгели, които им плащат заплатата цяла Европа. И предвид конюнктурата там, искам да ти кажа, че ако имаме отговорно про-българско правителство, няма да имаме проблем да ги окъпем тия с минералната вода, да че дойдат в България, да видят едно хубаво окъпване. Но да, занимават се с българската ракия, с корнишоните, колко трябва да бъдат набутани. Да, но не се занимават с това, че заради техните глупости и заради предателските подписвания на ПВУ-та, ние всъщност си унищожаваме нещо, което когато спряха газа, помните, през централите имахме ток. И сме нетен вносител на ток. Това е нечувано за България. По времето дори, аз съм 85-та година, имало режим, не знам дали знаете. И тогава не е било чак такъв, не сме били вносител, защото тогава СИФ, нали, не може да внася от всякъде, имало ограничения. Сега внасяме ток от Северна Македония. Да. От Турция скоро ще внасяме. Това е обидна работа. Вижте, генерално озряват нещата. Да минат изборите и в Америка. Сега уросихме един път системата. Нищо, че избраха Урсула фон дер Лайен. Тя е представител на партия Урсула фон дер Лайен, НП, която протектира организираната престъпна група ГЕРБ в България. Тя дойде в театъра Летния в Пловдив да направи Евала на Борисов пред 1500 бабички, извозени с автобуси, които не знаят коя пристига, но знаят, че ще бъде нещо грандиозно. Унижението. Той се превръща в... Нали, консерватори за Европа на Орбан е сериозен субект в Европа, който ние ще членуваме в него. И мисля, че на следващите избори в Европа, при засилен миграционен натиск, надявам се да се разрешат проблемите с войните,
Ние сме на ръба ние сме тук най-лесно, да знаете. Ние сме първите. Молдова, Украйна, България. Въобще не е добре. И ние нямаме дипломати, бе, хора. Те нашите дипломати остаряха, измряха, някои други се отказаха. Останаха едни послушковци, деца. Не искам да ви казвам за един от Македония. Бях на посещение посланник. Ма това как се променя? Нямаш хора. Имаш хора. За съжаление, през годините ГЕРБ създадоха банка кадри. Виждате ли колко лекари намират винаги? Винаги има готов лекар за някакъв пост в ГЕРБ. Има, да. Винаги така. Лекарите са много готини. На тях това е най-великата професия. Ние юристите им се възхищаваме. Но при тях има търгашеството, защото ги направиха обикновени търговци, които майка ми е GP, вече пенсионер, които повече администрират и не се интересуват от човешкото здраве. Забелязвате ли колко безчувствени са много пъти, като влезеш при тях? Това е човешки живот. Само пари. Касата, парите, пътеката, дай тук да видиме, време да минат 20 човека. Това трябва да се промени. Ще ги върнем в реалността. С реформа в здравеопазването. COVID-истерията така мина. За всеки, който е изпратен за вакцинация, 100 лева за GP-то. За всеки, който е изпратен на тест, 25 лева. Това, което казваш, аз го наблюдавам навсякъде, включително юристи, строители, навсякъде човешкия ресурс е ограничен. Да, журналисти, в интерес на истината да споменем, голямо уважение, чест и почитание за покойния вече Иван Гарелов, светла му памет, няма. Майстори няма да дойдат и оправят плочките в банята в България. И имаме недостиг на хора. Защото ние изкривихме покрай изкривяването на държавата, изкривихме и трудовия пазар. В България пред фризьорските салони, пред маникюрите, пред салоните за красота хора има и винаги се намира и скепси плащат, но на лекаря трудничко, нали? Буров го е казал, когато българин се научи да си плаща достойно за това, което е получил, тогава ще стане гражданин на Европа. Иначе байганю. Не можеш обслужващи професии да са високо платени и българина с кеф да си плаща за суетата си, а тези професии, които гарантират човешкия живот, ядрени инженери, физици. Че ние след 10 години няма да имаме инженерия, си обслужваме централата. То в момента ядрената. В момента няма. И в момента няма. Знам, защото съм от Плевен, там Беленини райони и Козлодуй, обикар. Трябва да уважаваме, но тях трябва пък да ги научим, че по-важно е професията и професионал. Има лекари в момента, пластични хирурзи, милиардери. ЧСИ-та, милиардери, чакай. Защо изродихме системата така, че всеки ЧСИ да е един от най-богатите хора в града? И да репресира хората. Нов закон ще има за ЧСИ-тата. Благодаря ви за участието. Съжалявам, аз изкарвам като адвокат пари от страната на взискателите. Тоест, аз защитавам фирми, които си събират и съм готов да си жертвам това, че нашата кантора работи това за обществения интерес. Разбирате ли? Ако си от страната на длъжниците, както адвокат Расташки, при него е оправдано, той защитава, аз защитавам фирми за кредит и така, печеля от това, но искам да го премахна, защото виждам, че е уродливо. Пример, това е личен пример. Колко са склонни да загубят пари, за да стане нещо хубаво? Закона за личния фалит трябва да се направи. Напълно. Абсолютно, не може да има вечни длъжници в България. Айде стига. Цял живот живеят тук, ми ги дай под масата. Нали. Може ли на половин работен ден да съм, пък другите да ми ги плащаш? Така че това е обидното, че ние свикнахме с тази кочинка. Вчера се прибирам у нас и гледам съседи нови имам. В деня, в който са станали съседи, под наем живеят до мене, жената е излезнала и хвърля мръвки през прозореца на едни котки отдолу. Ма чакай бе, ние не си храниме котките, направи един тиган мръвки долу ги. Събра котките на квартала под нашия прозорец. Ти разбираш ли какво ти говоря? Има си място, има начин. Излиза с кучето, айде пред на другия блока. Всички кучета пика, цяла София мирише на пикоч от неолибералните кучета. Защото те си разхождат кучета, защото са безработни, дигнали чорапите до тук белите. И кучки. Да, и ги разхождат по центъра. Паренсов, Графа, Солунска, всичко мирише на урина. Не ми стига. Айде, така ли е? И във Вяна. Така е. Не искам да влезам в подробности, да са живи здрави кученца, за те не са виновни. Смешно е, защото е вярно. Не вярно е. Те носят, значи, казвам ти. Ще срещнеш съпротива така. Огромна съпротива, ма не ме виж. И нотариусите така ще кажат, сега сделките за автомобили минават, това никъде го няма по света, само в България. Тук може би е необходимо, защото ние ще измислим 16 000 схеми, ще почнат обири с коли, няма се знае на колко. Ние сме и в Турция става за секунди, извън Европейския съюз. Виж, ЧСИ-тата трябва да бъдат в
вкарани в друга регулация. И разбира се, като има държавни... Има една точка там, която събират пари, никой не знае как събират. Аз не можа да го проумея като адвокат толкова години. Един събира, друг не събира по тяхната наредба. Нотариусите трябва да разберат, че тази капсулираност на нотариалната камера не може да е вечна. Но не можеш просто да отвориш, да либерализираш всички нотариуси. Не става. Там няма проблем. Те са орган на държавата и работят от името на държавата. Но ЧСИ-тата там трябва. Там трябва, защото това са милиардери. Няма лошо, ако си станал. Но ти ставаш на базата на стечение на обстоятелствата, че много изпълнителни дела, много дългове, дългови спирали. Бързите кредити приключват. Страшен бич. Приключват. Бързи кредити, финансови институции си вадят лиценз за секунди. Ето, това е нещо, което може да стане много бързо. В България бързи кредити не може да се дават от различни от банките дружества. Нека банките или ако се регистрират по усложнена процедура лиценз. Но толкова се приеме закон за личния фалит, така и така ще те ще умре един портфел голям, нали, ще отпадне, но въпросът е, че те повече са мутри там, притесняват хората, събират някакви пари. Даже всички. Някои са кредитополучатели като SG Group на кредити от ББР. Незнайно защо не се за Вълка се говори, ма да ти кажа, SG Group е свързано с Пеевски. Също дължи пари на ББР. Що не се говори за SG Group? За другите кредитополучатели. Там линията, кредитната е 1 милиард, която Кирил Петков разкри в далечната 20-та година или 21-та, а гоним само Вълка. А и всичките? Те не всички се изпълняват, според мен, още 2-3 са загубени от тия кредити. ББР голяма златна кокошка. Беше. Мисля, че това е приключило. Да, но. Много неприятно. Тук забраниха джендър пропагандата в училище преди няколко седмици. Ние много плачем за това. Вие бяхте в списъка на учителите там, нали? На Възраждане. Писаха ви всичките бяхте. На Шиндлер? Те този списък като подписите на Възраждане. Всичко е механично. Не знаят Бобката да каза на Шиндлер или извинявай там по Кирил Петков. Руски закон, много голям вой. Какво мислиш по въпроса? Всяка пропаганда може би. Мисля, че той пак пресоли манчета. Мисля, че неговите партньори от ГЕРБ му дигнаха топката. Този закон е на Атака. Този закон е пускан от БСП. Но не минаваш. Да, сега решиха, че Възраждане се разрежда. Им трябва. И мина с гласовете на ГЕРБ. Нали така? Това беше много странно. На Итана. Да. Нали така? На част от ДПС на Доган го подкрепи, примерно. На Пеевски нещо, те са либерали. ППДБ имаше подкрепили го, разцепиха се. Така. Окей, аз съм за този закон, той трябваше да мине, но той е политически инструмент за дигане на Възраждане от неговите господари. Няма нищо общо с антиджендър политика. И понеже той усети, че това е положително, защото той нищо положително не е направил. Колко пъти Възраждане в парламента? Ни референдум направи. Нищо! Един закон нямат прият. Нищо. Защитиха ли тецовете? Онази Искра Михайлова лежа на магистралата, спана блокадите. Нищо не защитиха. Нали? Няма ефект, но им трябваше политически мина и той след това списък с всички учители, които са подкрепили. Така. За мен трябва да има списък с всички крадци в България. Списък с всички крадци, промяна на НПК, промяна на НК, промяна на Конституцията, нов орган, специализиран, нова процедура по търсене на отговорност, нова давност, нов Висш съдебен съвет, нови арести и нещата се подредят през изпълнителната власт. И, за съжаление, трябва да кажем, по-авторитарен модел на управление. Защо за съжаление? По-авторитарен, защото демокрацията не признава крайно авторитарни модели. Нали, но демокрацията е криво разбрана в България, това е свободия на едрия индустриален държавен капитал, който влезе в ръцете на една мутроолигархия. И тя се мултиплицира. Те станаха прифинени с очилца от ДБС и от ПП, но те си същите крадци, които преди са изнасяли куфърчета с пари. Последен въпрос. Чакаме ли 5 ноември изборите в Съединените щати, за да се сглобим? Аз не ги чакам с особен интерес, но предпочитам Тръмп да ги спечели, ако отживее, нали, да е жив и здрав, да оцелее. Предпочитам той да ги спечели, защото той, американската му политика, личната му за държавата му е такава, която е умерено консервативна по отношение на това, което има нужда и Европа и България. Тоест националните общества той ги приоритизира над неолибералния баркоч, който се опитват да направят от Меркел на там доста политици. Това е добре за нас. И второ, той ще се разбере с Путин, почти съм сигурен.
с Русия, независимо от Конгреса, независимо от мнозинство на демократите, каквото и да ми говорят там, считам, че прекратяването на войната в Украйна ще даде глътка въздух и за нас, за да мислим не за война, а за избори, защото тук в България изборите са 6 или 7 вече за 2 години. За Европа и за България е положително да падне демократите да не управляват в Америка. Общо казвам, това е много лаиско обяснение, защото нали, той един президент на щатите е доста обвързан, но повярвам, винаги ще се намери начин да спре това безумие на войната в Украйна. С мир. Уважаеми зрители, винаги е изключително интересно да си говорим с господин Радостин Василев. Днес малко по-късно, вие сте свикнали по 2 часа да правим предавания, но той е доста зает човек и има и други задължения. Освен това, да, има и семейство, така че няма да го задържаме повече. Имам и доста гробища, защото съм грубокопач. Нали? И кучета да копая. За сега е едно и то само на един определен човек. И така, уважаеми зрители, благодарим. Първо благодарим на господин Василев, че за пореден път беше с нас. Надяваме се, да, скоро време, след месец-два, да си говорим с него малко от друга роля да е той. Може би позната за него, но все пак нова, стара роля. И си подайте молби за членство до края на деня. Имате още един час. Тук един си е подал, но още трябва. Не може. Във всяка структура трябва да имаме човек. Така, вече след като разбрахте политическите ни насочености, уважаеми зрители, може да ви призова да гласувате не за нас, да се включите в нашия Patreon, ако страшно много ни харесвате. Ние ще прехвърляме пари по места, където трябва. Също така харесвайте нашите видеа, много е важно, и разпространявайте тази прекрасна пропаганда. Карайте се с нас в коментарите, това се случва доста по-често, между другото. Дори няма проблем да ни заплашвате с бой, ние сме готови от време на време. И това се случва понякога. Деяни. Точно така, поздравяваме всички наши зрители и ще се видим в неделя на поредният сеч, който се нарича консервирането на консервите.